поле за шлайфане с 180. Аз ще премина към нанасене на следващия слой байтс, т.е. отново ще нанеса байтс, за да може да видим дали имаме някъде другаде проблеми в поръчността и в попиваемостта. Предполагам, веднага можете да забележите разликата с повърхността и финиша от предния път. А именно имаме може би пак няколко петна, но са в пъти по-малко от предния път. Това, което можем да направим, да продължим да шлайфваме в областта, където ги има тия петна, за да ги премахнем. Или, в зависимост от проекта, ако е примерно за външни условия, ако е сайдинг за къща, за барака, за гараж, тогава подобен тип финиш не е необходимо. Ако е за ламперия, във вътрешни условия, обикновено те се гледат по-отблизо и тия неща после забелязват и там има нужда от повече обработка. Но това, което беше важно за мен, да ви покажа каква разлика дава обработката на повърхността. Не шлайфана повърхност, накъртена, както идва фабрично, и шлайфана и подготвена повърхност, която дава много по-добър визуален резултат с не само с нашия байт, всеки един байт ще даде по-добър резултат.